Глас, огледало и крачка на вяра. Дейвид Уилкерсън, 15 юни 1984 година. Има три велики истини, върху които искам да ви обърна внимание. Всяка от тях е определение на това, което трябва да бъде истински християнин. Трима помазани Божии мъже най-добре иллюстрират тези истини и, и това са Йоан Кръстител, Стефан и Петър. Йоан беше гласа, Стефан отрази силата, а Петър направи дръската крачка вяра. Техният пример трябва да е целта на всеки истински вярващ, който е посветен на Господ Исус Христос. Какви чудесни уроци само могат да бъдат научени от техния живот и служение? Можем да разберем какво Бог иска от нас в служението, как можем да отразяваме славата Му и ежедневния живот, който е най-привлекателен за Него. Първо. Йоанн ни показва вида служение, което е неугодно на Господ. Определението на Йоанн за служението му беше просто и ясно. Той каза, аз съм глас на едного, който вика в пустинята. Йоан 1.23 Ето един служител на Всевишния, който според Библията беше най-големият измежду от жена. Той беше най-великият, най-благословения от всички пророци и беше уважаван проповедник на праведността. Тълпи се стичаха да чуят горещите му послания. Мнозина бяха кръстени и станали негови ученици. Дори царският дом попадна под мощното му влияние. Някои си мислиха, че Той е Христос, други считаха, че Той е възкръснали от мъртвите Илия. Йоан отказа да бъде величан и популяризиран. Той не се интересуваше от това да служи на себе си и непрестанно отклоняваше вниманието от себе си. Най-великият от всички пророци, според собственото му мнение, не беше дори достоен да се нарече Божий човек, а само глас. Глас в пустинята, скромен, сдържан и равнодушен към почести и това колко е полезен. Той не се интересуваше от това да има служение и от това, че е мощно използван от Бог. Той дори се чувстваше недостоен да докосне обувките на господаря си. Целият му живот беше посветен на Божието агне, което носи греха на света. Какъв силен укор към нас в това време на заинтересованост от себе си, реклама на личности, сграбчване на влиянието, егоизъм и търсене на почести. Йоанн можеше да има всичко това, но той извика. Той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Йоанн 3.30 и за да постигне тази цел, Йоан продължаваше да напомня на всички, които го слушаха. Аз съм само глас. Кой от нас днес е готов да признае незначителността и да бъде доволен с това да е само глас, викаш в пустинята? Колко от тези, които днес в центъра на вниманието са готови да загубят последователите си, да застанат извън прожекторите, популярността и полезността им да започне да намалява? Навсякъде около себе си чувам християни да казват, искам Бог да ме използва, искам живота ми да има значение за Господ, Искам да му служа с пълния си капацитет, за предпочитане чрез някои служение. Всичко това е изключително похвално, но готов ли си да бъдеш само глас? Готов ли си да намериш радостта и изявата не в службата, а в посветено общуване с благословения Господ? Най-голямата награда вероятно ще получат от нези, които са били скрити и непознати, но които мощно са прославили Господ чрез простото свидетелство на Неговата вярност в техните борби. Тайната на иоанското щастие беше, че радостта му не се състояше в служението или в работата му, не беше в личната му полезност или широкото му влияние. Чистата му радост беше да стои в присъствието на младоженеца, да чува гласа му и да се радва. Радостта му се състояше в това да гледа как другите, включително и учениците му, се стичаха към Исус Божието Агне. Най-голямата завършеност, която едно Божие дете може да има, е да се освободи от егото си, желанието си да бъде някой и просто да се радва на това, че е син или дъщеря, който живее в самото присъствие на Господ Исус Христос. Да бъдеш напълно заед с Христос, това задоволява да сърцето. Йоанн можеше да застане край Йордан, случи фокусиране върху Исус и да се наслаждава в присъствието му. Той хранеше душата си с Христос. Сърцето му винаги беше отправено към Него в преклонение и благоволение. Такъв човек, толкова отдаден на силата на Исус, е издигнат на цялата нужда да бъде забелязан и чут. Какво може да се добави към някой, който е напълно отдаден на славата и присъствието на Христос? В случая на Йоанн, той може да каже, радостта ми е пълна, в него намери всичко, от което имам нужда или от което някога ще се нуждае. Настоящите събития от неспокойство и отчаяние не могат да докоснат Божието дете, което е завладяно от Божието присъствие. То може да намери място на всичко това чрез вяра. Светът, църквата не се нуждаят от още имените евангелизатори или чудотворци или велики оратори. Истинската нужда не е от повече пастери или учители, нито пък има нужда от още основатели на благотворителни дружества. Истинската нужда е от повече смирени, непознати гласове. Гласове, които ще свидетелстват на съмняващия се свят, че Христос може да изведе всеки от кризата, че Той е яка кула. Бог се нуждае от гласове, Онези, които ще застанат сред всички яростни изпитания и изкушения, ще извикат: Бог е Верен, Бог направи победител, в скръп той е отеха, в тревоги той е мощна ръка. Има нужда от гласове, които могат да погледнат болестите и смъртта в очите и да кажат: Той е всичко онова, което каза, че е. Доказва и любовта си към мен в най-черния ми час. Той е моята сила по време на слабост. Той е приятел, обежище. Това да му служиш прави разликата. Има достатъчно добри проповедници, проповядващи доктрини, пророчества и морал. Много, много ходят и вършат подвиси, конят демони и изцеряват болни. Слава на Бога за всички тях, но аз мисля, че Йоан има какво да каже на това поколение. И това е, че има голяма нужда от такива, които ще оставят всички мисли за правене на някакви велики и важни дела за Бог, а вместо това ще прекуват погледа си само върху него и ще станат глас, провъзгласяваш победоносната му любов. Просто за да бъдем свидетели на всичко около нас, че Христос изпълва всичко и е достоен за нашето любов и посвещение. За съжаление, по голямата част от това, което чувам днес, е за сила, нуждата да се нуждаят от теб, да правиш нещо важно, да се присъединиш към някоя кауза, да си част от преуспяващо служение, нуждата да не си вече недостоен и безполезен. А толкова малко хора са готови да стоят извън прожекторите, тихо свидетелстващи за Божията вярност на съседи и приятели искаме да се обединим с Христос в офис, с бюджет, служение. Някои са призовани към това, но висшият призив на Бог в Христос включва вярност в споделянето на Евангелието с всички наши приятели. Може би трябва да се замислим по-добре за това. Онова, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Лука 16.15 Христос казваше на високоуважаваните религиозни фарисеи, че известността и човешката почет няма да издържат в съда. Бог търси да смирение, жертва, себеотричане и отвращение от всичко, което идва от Егото. По-малко да събираме хора около себе си, а повече да ги насочваме към Божието агне. О Господи, дай ни повече гласове и по-малко организатори. Повече гласове, а по-малко кариеристи. Дай ни повече хора, които да търсят само Него, а не само даровете Му, благословенията Му и рекламата Му. Второ. Стефан ни показа какво трябва да бъдем за Неговата слава. Стефан видя отворено небе и прославен човекът на трона, чиято слава се отразяваше в него към всички, които стояха наоколо. А Стефан, бидейки пълен със святия дух, погледа на небето и видя Божията слава в Исуса, стоящ отясно на Бога и рече Ето, виждам небесата отворени и човешкият син стоящ отясно на Бога. Деяние 7, 55, 56 Стефан изобразява онова, което трябва да бъде истинският християнин такъв, който е изпълнен със Святия Дух, с поглед фокусиран върху човекът в слава. Той е някой, който отразява тази слава по такъв начин, че всички, които я видят, ще бъдат смаяни и ще се почудят. Той е човек вторачен в Христос, винаги гледаш към Него и изцяло погълнат от прославения Спасител. Вижте в какво безнадежно състояние се намираше Стефан. Беше заобиколен от религиозна лудост, предубеждение и ревност. Подивялата тълпа го притискаше, разерена и кръвожадна. Смъртта стоеше точно пред него. Какви невъзможни обстоятелства само. Но поглеждайки нагоре към небето, той видя своя Господ в слава и изведнъж това, че беше отхвърлен тук на земята, не означаваше нищо за него. Той вече стоеше над всичко това, виждайки невидимият. Един бърз поглед от Господната слава, едно видение от скъпоценната му святост и Стефан вече не можеше да бъде наранен. Камъните, яростните клетви, всичко вече беше безобидно за него поради радостта, която видя. Само един поглед върху Христовата слава те поставя на всички обстоятелства. Това да се фокусираш върху Христос, съзнателно да се протягаш към Него по всяко време, ти дава мир и спокойствие, каквото нищо друго не е в състояние да ти даде. Стефан видя лъчите на прославения човек в небето и ги отрази към отричащото Христос общество. Той, с открито лице, както в огледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Духа Господен. 2. Корен 3.18 Каква голяма истина е, че ние се превръщаме в онова, което наблюдаваме? Правилният превод тук е: Всички ние, които с отворено лице отразяваме славата, сме променени. Идеята е, че християните отразяват като огледало славата, в която са винаги вторачени. Ние сме тези в огледалото, гледайки Христос, обекта на нашата обич и ставаме като Него в процеса на наблюдение. Възможно ли е да имаме такова видение за прославения човек в небето, което ще ни постави над всички наши обстоятелства и грижи? Стефан доказа, че е възможно, до такава степен, че докато беше над всичко, той се моли за онези, които го убиваха. Убийците му трябваше да видят лице, което наистина отразяваше онова, от което Стефан беше видял от Христос. Всички ние имаме привилегията да изискаме пълнотата на святия дух и да бъдем толкова приковани върху Христос че да можем да живеем над всичко, което нашия враг хвърля на пътини. Директният резултат от това е да бъдем напълно погълнати от Христос е практическата работа на Неговото естество в нас. Ние не трябва само да говорим за славата Му, но и да я отразяваме. В живота ни няма нищо, което да заслужава вниманието и уважението на хората. Само отразявайки Христовия живот, ние можем да повлияем на света за Него. Плътта, когато е отразена в света, носи смърт, Христос, отразен чрез нас, носи живот. Джон Дарби написа Християнинът е човек върху чието лице Божият дух е гравирал Христос, точно както Бог написа и гравира закона върху каменните плочи, така че света да може да чете Христос от човека, както израелтяни може да чете закона от камъните. Святият дух взима от Христовото и го открива на душата. Това е силата на настоящата практична отеха в Христос. Аз се наслаждавам в Христос, празнувам в Христос, обичам Христос. Самият модел и формиране на душата ми според Христос, чрез Святия Дух. Откровението му за Христос. Аз не само обиквам славата, аз обичам самия Христос. Христос, на когото се възхищавам. Христос, който ме интересува. Христос, чиято плът ям и чиято кръв пия. По този начин, християнина се превръща в послание на Христос. Той говори за Христос, изповядва Христос, действа за Христос. Той не иска да бъде богат, той има богатствата в Христос, необясними богатства. Той не желая удоволствията на този свят, той има удоволствията от ясно на Бог завинаги. Бог е постановил да раста в подобието на Христос, не взирайки се в себе си, но взирайки се в Христос. Стефан се превърна в живо огледало, в което хората можаха да видят отразената слава на Христос. Такива трябва да сме и ние. Когато врагът и проблемите дойдат като потоп, ние трябва да изумим и обвиним света около нас с нашето сладко упование в Христос. Понеже виждаме чрез духовния си ум, това става като непрекъснато държи мисълта си фокусирана върху Христос. Няма да видиш Христос, докато не започнеш да го търсиш и няма да го намериш, докато не отидеш там, където Той е разкрит. Той е напълно, абсолютно разкрит славата си и светото писание. Щастливата работа на Святия Дух в нас трябва да ни покаже кой е той чрез Словото. Защото от моето ще взема и ще ви известява. Иоанн 16.14 Призовавате ли ежедневно и Дух да ви дава дух на мъдрост и откровение в знание за Господ Исус Христос? Трябва да го направите. Невероятно нещо е да отразяваш Христос в цялата му слава и съвършенството в изгубения свят. Никой от нас все още не е дал съвършено отражение. Какво огромно облегчение да знаем, че нито можем да помрачим, нито да подобрим този, чийто образ отразяваме. Той е непроменливо съвършен, свят и красив. Ние не променяме образа. Образа ни променя. Всеки път, когато погледнем Словото и видим нов лъч, истина за живота, смъртта, възкресението и възнесението му, ние се променяме от тях. Ставаме все повече и повече като този, който е в центъра на нашето внимание. Ние не променяме себе си. Откровението на Христос ни променя. Трето. Петър ни показва важността на това да направим смела крачка на вяра. Едно е нашия Господ да дойде при нас в изпитанията и устоятелствата ни, за да успокои нашите загрижени души и страховете ни, но е нещо напълно различно да излезеш посредата на бъркотията и да тръгнеш след него. Учениците, които останаха в лодката без не си мислиха: Достатъчно е, че Той е наблизо и знаем, че се грижи за нас в бурята. Нека просто стоим мирни и изчакаме докато Той дойде при нас. Но Петър остави лодката. Много смела крачка на вяра. Един взор от Спасителя беше достатъчен. Той извика, Господи, ако си ти, кажи ми да дойде при тебе по водата. Матей 14.28 Ключът към този важен урок е да дойда при теб по водата. Исус каза Ела. Така че е твърде приковал погледа си върху Исус, Петър направи тази велика крачка на вяра и за кратко ходи по водата. Посвещението извади Петър от размятаната от волните лодка. Той не парадираше с вярата си, не се опитваше да подценява унези, които останаха в лодката. Просто искаше да бъде близо до своя Господ. Той възнагради своя Господ за това, което той беше, а не заради даровете и благословените, които той даваше. Истината е, че Петър пута, на когато премести погледа си от Господ, но така и с всички нас. Истината е, че Петър ходи по водата. Чрез вяра той откри място в Христос над бурното яростно море. Той ходеше върху това, което го плашеше. Водата продължаваше да ври поради бурята. Петър не ходи върху море от стъкло. Въпреки това, той ходи по- или над вълнението. Това е истински урок. Но като виждаше вятърът, оплаши се и като пътъваше, извика, казвайки: Господи, избави ме! Йоан 14:30. Вярата, която го задържа над всичко това за известно време, можеше да го задържи там завинаги. Но той свали погледа си от Христос и позволи на вълнението около него да потисне вярата му. Не сме ли малко оплашени, когато силни черни ветровени ноби колят? Не е ли имало време в живота ти, когато си мислил, че потъваш за винаги? Аз до някъде съм радостен, че Петър потънат, защото това описва най-добре моето състояние. Аз често съм имал това чувство за потъване, чудейки се как бих могъл въобще да застана на цялото това нещо. След това си припомням нещо, което баща ми каза преди години. Дръж погледа си върху Исус. Приближи се до Него колкото се може повече. Това е тайната на победата, на светостта и на мира. При някои от настоящите проблеми в живота си аз бях подбуден от Святия Дух да направя крачка към Него, докато бурята в разгара си. Вместо да стоя да се самосъжалявам, питайки се защо Бог позволява такива дълбоки изпитания, аз вече гледам да се изправя в усърдна молитва и твърда вяра и да тръгна след Него. Ти и аз също имаме поканата да дойде. Ела, изправи се на всичките болки и скръп. Ела за вяра, можеш да ходиш на си. Ела, придоби чрез вяра същите средства, които държаха Твоя Господ на всичко това. Какво държа нашия Господ на всички устоятелства в живота му? Исус плака, гладува, изпитва болка, слънцето го печеше, изтощи се. Той беше като всеки друг човек в природата, който се влияе от условията. И въпреки това, той винаги беше нас всичко това, защото никога не вършеше собственото си дело и не изпълняваше собствената си воля. Той извърши съвършената воля на Бог. Беше напълно зависим от баща си. Погледът му беше съсредоточен само върху славата на отец. Точно този прикован поглед беше тайната на успеха му за победа във всяка криза. Защо тази история на Петър беше описана в Библията? Аз вярвам, че тя ни показа как християнина трябва да преследва Христос възможно неосърно по време на най-големите кризи. Колко често съм си седял и съм чакал Господ да ми покаже как да бъда освободен от най-големите си трудности. Мислех си, че това е почивката. Но вместо това, много често си беше пасивен фатализъм. Не осъзнава, че този проблем или трудности може би са силния вятър, който ще ме закара в желание от мен рай – почивка в Христос. Божият начин на бягство е да ни постави върху всичките ни обстоятелства с енергията на вяра, фокусирана на Него. Когато врагът дойде като потоп, ние трябва непрекъснато да се пресягаме към Господ и да се приближаваме към Него. Целта ни трябва да изживеем чутото на това да ходим по вълните, но и да стигнем до Христос по дори по и интимен начин. Всички, които преследват Христос, всички, които са фокусирали погледа си върху Него, всички, които чрез вяра правят крачка за да го последват, обстоятелствата им скоро няма да могат да ги засегнат. Те ще бъдат толкова очаровани от видението си за него, че ще открият, че в действителност ходят над всичко. Ходенето по вода е резултат от това да гледаш Исус. Не е ли тъжно, че толкова много християни днес, включително и някои служители, мислят за смела крачка на вяра, като за предприемане на някакво земно предизвикателство или гмуркване взаем, за да постигнат някаква цел? За мен смела крачка на вяра да се гмурна право в бурните си изпитания и обстоятелства и да се науча как да се извеся над всички тях в Неговото присъствие. Искам да науча повече за Исус по време на онова, което преминавам. Аз изграждам история с Мой Спасител и всяко ново откровение от Него е по-сладко, по, по от предишното. Не искам повече да питам Мой Господ защо. Не искам да държа никакви малки мисли, че Мой Господ ме наказва или че ме е забравил, или закъснява да ми помогне. Не. Искам да погледна моята скръп в очите, моята пънка, моите трудности и да кажа. По-близо Господи, привлечи ме по-близо до Теб. Нека всичко в живота ми ме приближава до Теб. Може би когато врагът разбере, че всичко, което той прави, те приближава по-близо до Господ, ще трябва да спре, за да не те закара право в пълното присъствие на Христос. Страданието и кръстът не могат да бъдат разделени. Страданието и кръстът са неразделни. Не можеш да имаш едното без другото. Когато Христос предупреди учениците си, че ще страда и умре, Петър протестира. Самата идея за страданието беше отхвърлена от много от бащите на Радната църква. Всеки опит да се раздели страданието от кръста е работа на врага. В Библията пише, че Христос се научи на послушание от това, което пострада. Евреи 5.8.9 Но виждаме Исуса, Пореди претърпената смърт, за да вкуси смърт, за всеки човек да усъвършенства чрез страдание начинателя на тяхното спасение. Евреи 2.9.10. Всяко Божие дете, което ти каже, че няма страдание за вярващите, които ходят в дух и вяра, не познава Божието Слово. Не мисля, че някой християнин може да се чувства удобно от смъртта му без страдание. Съществува съучастие в неговите страдания. Павел каза, защото като изобилстват нас Христовите страдания, така и нашата утеха изобилства чрез Христа. 2 Коринтяни 1:5. Сега се радвам в страданията си за вас, като от моя страна допълням недостатъка на скръбите на Христа в моето тяло заради неговото тяло, което е църквата. Колосиани 1:24. Та, ако страдаме с него, да се и прославяме заедно с него. Римляни 8:17. Понеже смятам, че сегашните временни страдания не заслужава да се сравнят с славата, която има да се открие към нас. Римляни 8:18 Както сте участници в страданията, така сте и в отехата. 2. Коринтени 1:7. Петър проповядва същото послание. Само след собственото му отъждествяване с Христос и кръста той може да каже: Но радвайте се, задето с това вие имате общение в страданията на Христа, за да се зарадвате премного и когато се ви Неговата слава. 1. Петрова 4:13. Ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи, след като пострадате малко. Първо Петрово 5.10. Защото и на това сте призовани, понеже и Христос пострада за вас и ви остави пример да последвате по Неговите стъпки. Първо Петрово 2.21. Има още много убедителни библейски стихове, които потвърждават страданията на тези, които вземат кръста и следват Христос. Страданието е обидно за тези, които вярват, че силата го прави ненужно. Точно това направи Христовото страдание толкова укорително в очите на Петър. Той се чудеше, защо Божия син трябва да страда предвид на способностите си да докара цели легиони от ангели и да унищожи враговете си. Петър не виждаше полза от страданието, както и много хора днес, които го считат за обидно, за вярващ, пълен с свята сила. Как можем да се изправим пред Библията без да треперим, ако не приемем истината, че вярващите хора страдат? И понеже Христос пострада по плод, Въоръжете си вие със същата мисъл, защото пострадалият по път се е оставил от греха. Първо Петро 4.1 Изумен съм от реакцията на някои християни, когато говоря за страданията на Божиите хора. Една скъпа душа ми писа, защо говорите толкова много за страданието? Това ме съсипва. Не харесвам този род мисли. Страданието не е за мен. Аз мисля само с позитивни и градивни мисли. Вероятно страдате толкова много, защото нямате откровение за Божиите обещания. Ще се моля за вас. Служители са ми гледали жално и с загрижени гласове и са ми казвали бедният брат Дейв, съвременният Йов. Той със сигурност се нуждае от молитвите ни. Мога да ви кажа, между другото, че те ме гледат и се питат какъв ужасен грех се крие в живота му или колко малка трябва да е вярата му, какво ще има такава. Защо жена му и семейството му страдат така? Но, о, алилуя, аз и семейството ми познаваме сладки вкус на победата, защото сме били в битката и сме излизали от нея всеки път с пречистен живот, и усилена вяра и кораж. Огънят на страданията пречиства, филтрира шваката и оставя само златото. Ако Павел се прослави в кръста, той се прослави в страданията му. Лут ли беше Павел, когато каза, но нека се хвалим и в скръпта си, като знаем, че скръпта произвежда твърдост, а твърдостта е изпитана правда. Римляни 4 Колко събрания или проповедници ще позволят днес на Павел да се изправи на вона им и да каже, ако трябва да се хваля, ще се похваля с това, което се отнася до немощта ми. 2 Коринтени 11.30 Сравнете безкръстното проповядване на много анволни днес с посланието на Павел. Той проповядва и той ми каза, доволно ти е моята благода, защото силата ми в немощ се показва съвършена и тъй с преголяма радост, по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива в мен Христовата сила. Затова не удоволствие в немощи, в укори, в лишение, в гонение, в притеснение за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. 2 Коринтени 12.9.10 Нуждата привлича благодатта, страданието привлича милост, слабостта привлича силата му, най-силният вярващ е този, който е бил напълно изпитан и преминал през огъня и който е бил заздравен и озрял в този процес. С риска да прозвуча наистина негативно, аз мятам, че много малко се проповядва кръста в църквите днес. Всъщност, виждал съм как някои християни си тръгват по време на моите проповеди, когато се опитах да им покажа от словото, че кръста включва физическо и духовно страдание. Кръстът представлява укор, отхвърляне, отричане от себе си, умъртвяване на плътта, Предаване на волята и това е обидно за онези християни, които са пристрастени към спокойствието, удоволствието и проспоритета. Почти всеки изпитва болка по един или друг начин. Но вярващи, които преминават през жестоки изпитания и мъки и които могат да видят Бог в това, доставящ милост, благодат и сила, пишат история с Господ. Историята ти с Господ включва ли благодат в най-трудните моменти на страх и болка? Небесна сила, когато си загубил надеждата? Нежен духовен дъжд, когато си присъхнал? Сръх естествен мир, когато всичко е бъркотие, почивка и сигурност пред лицето на смъртта. Тези с подобни истории са по-трепеливи разбиращи от тези, които никога не са били подлагани на изпитание. Наистина, има само един кръст неговият. Той вкуси смърт заради всички нас. Веднъж страда и крави заради греха и спи горчивата чаша. Нашите болки и скръп не заслужават похвала. Те не прибавят нищо към благодата но са цената на ученичеството. Когато се превърнем в истинско отражение на Святия Христос, ние ще страдаме. Ще има преследване от грешниците и отхвърляне от пътските вярващи. Ще страдаш, когато Словото те изпитва, когато освояваш обещанията и докато освобождението се бави. Ще страдаш, когато се грешиш или нарадниш Святия Дух. Ще страдаш, когато мъчителна болка стигне теб или любим човек и не се вижда освобождение. Ще страдаш, когато благочести в свете внезапно се отнеме вероятно в катастрофа. Аз вярвам силно в Божественото изцеление. Вярвам, че Бог иска да благославя и изцелява децата си. Вярвам, че Бог ни дава власт на демоничните сили, но също така вярвам в това, че трябва да вземем кръста и да следваме Христос. А това често включва страдание. Също означава възкресителна сила чрез всичко това.